Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, в 18-ти епизод от поредица на Райста за Tomb Raider, или по-скоро епизод, в който започваме да изпълняваме страшните квестове в играта, защото до сега сме се стремили да изиграем главният квест, но на заден план останаха много други неща, които може да правим, така че, тъй като не сме ги направили, мисля, че е крайно време да ги направим и да видим за какво всъщност става въпрос. Клара, ти си върнала. Може ли ти помогне? Какво мога да направя? Моят грандфатър снук от вилледжа в нощта. Мисля, че е хедед за Wicked Veil, където witch Баба Яга живе. Баба Яга ли? Трябва да кача с него, когато инвадерите ме хванат. Before I was born, the witch killed my grandmother. Grandpa always talked about Baba Yaga. I never thought he'd actually go through with it. There isn't much time, and I'm in no condition to go myself. We have to find him. Duh. I'll head out that way and see if I can pick up his trail. Thank you. The path to the Vale is through the cave to the east of here. Драги зрители, отиваме се срещаме с Баба Ви Яга. Ако това не ви е ясно, влезем в пещерата и тръгваме да търсим дядото на девойката, която... О! Тръгваме да търсим дядото на девойката на... Нямам думи. Чакайте, че аз изкарах кълва и загубих ума и дума. Та, отиваме, драги зрители, на лов за Баба Ви Яга и да намерим дядото на момичето, което е заключено в... или по-скоро, което беше заключено в... шкафа. Как звучи само. Отиваме при Баба Яга да намерим... Аре бе. Отиваме при Баба Яга да намерим момичето, което, т.е. дядото и така нататък, но няма да задълбаваме в подробности, драги зрители, защото има по-важна работа. И определено объркаме пътя, няма проблем, връщаме се обратно. Всичко това се случи, защото имаше вълци. Чакайте ме! Някой ще ми каже на къде трябва да вървим, или? Или трябва сам да разбирам? Чакайте, как го правихме това? Ха! Какво? А това е за... Добре, бе, как да продължа? Тук има нещо още друго. Ами ние просто не сме на там, бе. Ние просто сме объркали пещерите. Чакай, пичага! Не мога ли да бъда убит от... котка, драги зрители, чакай! Значи... Щом става въпрос за Баба Яга, аз почвам да се плаша от всичко, разбирате ли? Тук, между другото, това ми е много познато. Доколкото си спомням, докато играхме, имаше такива неща, които трябваше да развалим. О! И там има още едно. Това е
Много хубаво. Тоест, ние сме направили 4 от 5. А? Само, че се прибихме тук, разбирате ли, че... Как да стигнем там от среща, бе? Какво? She walked right up to the cathedral. And here I thought Constantine was worrying too much about her. Who is this? А тези печаги, разбирате ли, че изобщо не разбраха, че ние сме тук, а ние, нали, убихме всичките оттринити, как така има още живи. Не мога да разбера. Мога да разбера какво случи с тази игра, но... Другото нещо, което искам да разбера е как да се качим там горе. За да разбиеме и петата. Петата антена и да завършим още едно нещо от нещата, които... От нещата, които сме започнали, драги зрители, защото това е целта на тези епизоди. Просто да разцъкаме още малко от какалара и да видим неща, които сме изтървали по пътя си към финала на играта. На мен ми е изключително приятно, че... А там горе, как да се кача? Изключително ме приятно, че имаме възможността да играем Лара Крофт. Така че, го правим. А! Браво! Ретъртор Рун Нентал Дженерал. Никъде няма да се връщаме, отиваме при... Отиваме при Бави Яга. И тук нещата са... Влизам този път. Влизам с автомата, разбирате ли, тук ако... Не изкочат някакви вълци. Със сигурност ще се погрижа за тях. По-добре, отколкото предния път. Аз нямам много патрони, между другото. Това не е добре. Лара, I found a radio on one of the invaders you killed. Can you hear me? Loud and clear. I can monitor the invaders' frequencies from here while I patch myself up. I'll let you know if I hear anything useful. New base camp discovered. Добре. Можем да правим нещо в този камп. Нищо не мога да правим. What more can you tell me about the wicked veil, Nadia? My people stay far away from that place. They have for centuries. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the veil. But they angered Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Do you believe all that? The house with the bird legs? I trust Grandpa. He was in the gulag when the Soviets took my grandmother into the veil to help them study the ruins. The witch killed her, and he's never forgotten that. Каква вещица? Между другото, това, което казват, това, за което говорят. Just be careful.
something is in the veil. Nothing good happens in that place. За баба Яга, която живее в къща, а тази къща, разбирате ли, е на крака, е, тоест, е с кокоши крака. Това, драги зрители, мога да го видите в книжките, руските книжки, в които пише за баба Яга. В които е приказки за баба Яга. Shit. Може да скочи. Steady. Да. Наистина има някакви неща, които може да видите и другаде, не само в Tomb Raider. Също така, ако... Също така, драги зрители, нещо друго, което знам аз за Баба Яга и по-специално за руските приказки с Баба Яга, това е, че в руските... В руските приказки Баба Яга не лети на метла, а лети в... Хаванче. Не знам колко от вас е запознат с това нещо. Какво всъщност е Хаванче, но това е това, в което, драги зрители, си мачкаме чесън. Така че... Something's definitely happening out there. Whatever it is, we'll get to the bottom of it. Е. Така че доколкото... Is there any more sign from Grandpa? Are you still on the path to the veil? No, but I'll head back and look soon. Just take the wooden path along the cliff. It'll lead you right there. Това там някак да го вържеме, така. Или то може би трябва да направим на обратно. Но... Понеже, нали, четеме разни... надписи и архиви от, т.е. на руски и гръцки. Да, най-вероятно, драги зрители, разработчиците са решили, че по някакъв начин трябва да влезнат в митологията с тая Баба Яга и с... No need to go inside the old temple. Head down to the wooden walkway along the cliff. There should be a rope leading to it. That path will take you straight to the veil. Е, само няма ми казваш на къде ходиш, защото аз съм тук, а не ти. Така че... Map updated. Имаме тук някакви работи. А сега мога да направим така, нали? Да. Добре. Правим. Правим го. Да. Тя ни каза, че не е нужно да влизаме вътре в храма. What is that sound? А мога да минем по някаква пътечка. Обаче мисля, че тук ще намерим доста интересни неща, така че определено влизаме. Добре. This was some sort of a shrine. Pilgrims. Without this place, this to show their respect. Така. Чакай. Тук правим някаква магия, драги зрители. Затваряме тая врата да не е студено. Така. О, тук може да се качим. И отидем от другата страна. Пак се намираме някакви готини работи, които няма да ги гледаме. Какво правим с това нещо? Чакай, бе, ладо. Чакай, не така. Добре.
Аха, тук си отваряме пътя. За да минем пак обратно, т.е. да имаме. И сега тук ще отворим тази врата. Да мога да го смъкнем, защото ако обърнете внимание, това сега като отворим вратата, тежестта пада. Т.е. тази тежест отваря вратата. Ясно. Така. Сега. Връщаме се обратно. Чага. Така. What's this blade? Сега. Кога трябва да го отрежем? Според мен трябва да го отрежем, когато духа. Ей сега. Хо-хо! От първия път. Драги зрители, по-хубаво нямаше как да стане. И сега, а какво свети там, парички ли са това? И сега вече мога да дигнем тази врата. Вижте за какво става просто тук. Скалните манастири, драги зрители. Скалните манастири. Малин. Така. Отваряме тук и великата книга. Ще четеме ли тук за Баба Яга? Само за Баба Яга няма да четеме. In a straight, in a critical injuries or sustained battle indicated by the screen turning gray to blablablab. Айде! Взехме го това нещо, отиваме при... Само че... Да. Отиваме при Баба Ви Яга. Не знам, имаме ли време още? Яга, за какво става въпрос? Драги зрители, имаме 12 минути. Мога да имаме... Може и да имаме 12 минути, но вие знаете, че когато се наложи, винаги мога да... Да удължим епизодчето, за да видим какво се случва по-нататък, защото на мен ми е много интересно. И когато сядам да играя... A ceremonial cloth worn by priests during mass. Този половин час, за който сядам да играя, не ми стига изобщо. Но понеже нямам време да играя повече, трябва да се задоволя само с него, така че понякога просто мога да си позволя малко повече игра. Ай, днеска е петък, вечер, утре е събота, неделя, така че имам достатъчно време да се почина и да поиграя. Та братва мога ли да я взема и да използвам? Да се запозная с Баба Яга. Братвата. Мали. Драги зрители, тук нещата вече не ми изглеждат добре. Chasing Grandpa. Grandpa! Дядо тук е си. Надя, my grand... Да, Надя... Моя. Something out here. Be careful. This is her land. Ох! Тук няма ли как да влезем? Чакайте, как да няма? Не. Я да видим. Тук имаме скилове да използваме. Тук казахме, че всичко сме направили.
Но пък тук имаме някакви неща. F, mid jump to... Чувам му така. Survival instinct, shows nearby, relax dogs, така. Upgrade fire arrows to increase the range of the fire burst. Така. Increase the size and duration of the polymer cloud. Upgrade granite rounds to the additional explosive and impact. Никой от тези не ми харесваше, така че мисля, че сте тая. Какво може да апгрейднем? Да си носим повече патрончета. О! Какво стана сега? Тук използвахме за точката. Само няма да се преобличаме. Така, има ли тук нещо друго за взимане? Няма. Отиваме, драги зрители, пригответе се за Баба Яга. И мен ми е много интересно да видя дали... О, тук какво е това? Някакви халюциогенни? Гъби ли са това, бе? Мали, само гъби не искам да дишам. Много ми е интересно да видя наистина на Баба Яга къщата. И нещо ми подсказва, че децата тук ще станат скандални, драги зрители. Не знам, но аз съм... Вижте сега, не знам дали се лечи, тук има малко светлинка. Аз съм целия настръхна. Разбирате. Те я печаги, защо се живи тук. Защо са живи тези скелети, бе? Какво? Само не искам някой да ми шепне тук. Лара! Чакай, какво? Таткото на Лара ли? Чакай. Лара, това не е татко ти. Това е баба ти, Яга. Това, драги зрители, не ми прилича на The Frozen Forest от Call of Duty. Чакай! Не! Лара, какво стана с тази игра? И какво стана с тази игра, Лара? Мали, как ме стъпна. Мали! Не съм готов, драги зрители, за такова нещо. Аз искам просто да играя Лара Крофт, която намира разни... То лошо ли ме тук, какво ми става? Искам да играя Лара Крофт, която намира жълтици, разбирате ли, която изравя реликви, а не... която се бие с Баба Яга. Значи, викам Хензел и Гретел тук, нашите. А това какво е тук? А! Чакай! Чага! Какво? Ела и виж. Какво ви казах, аз живих на... О! Ето я, драги зрители, както ви казах, къщата с кокошите крака. Точно така, както съм я виждал в разни... И можете вие да видите, между другото, където да влезете в интернет, да напишете руската Баба Яга, със сигурност ще ви излезнат снимки. Мале, ето това, какво е това? Какво е това? Тука... Чакай, Баба ти Яга! Кой лая? Кой лая тук? Кой лая тук, драги зрители, кристия вълци? Чакай, само някакви вълци черни няма да ме нападат, чакай! Зомби вълк, ако обичаш.
Има ли? На какъв ти говори Баба Яга? Това нали е руската Баба Яга? Защо говори на... Чакай, баба, чакай. Честно ли е? Често ли това се случва? И това ли беше? Драги зрители, какво стана с тази игра? Това беше доста гнусно. Доста гнусничко беше. You started coughing. This said something about flowers and pollen. And then това не са били гъби, това са били някакви цветя. И не си надрусът на цветята. А какво стана с дялото? О, вижте каква красива дъга има горе. Any idea what this place is? I see ducts and pipes. Soviet from the looks of it. It has to be the outpost the Soviets built to study the ruins. My grandmother was a scholar and they brought her here to help with her research, but that was the last time Grandpa ever saw her. There was only one survivor. Там е нещо, бач. Stumbled out a few weeks later. He said the witch made them do things. Иван, I thought... Това е бабата. Добре, бе, ние още не сме намерили дядото, сега ще търсим... Сериозно ли е? Сериозно ли мога да плуваме тук? Тук няма нищо. Добре, Лара. Ние дядото не сме намерили, сега ще търсим бабата. А тя ни говориш, че трябва да отидем някъде в базата. Аре бе, Лара, давай нагоре, защо искаш постоянно да скачаш? Да отидем някъде в руската база и там да намерим някакви работи, защото бабата работила за... Не знам си кой, не знам си що. Ооо, какво е това тук, бе? Ето е Баба Яга. Между другото, ето е Баба Яга. Да. А тук какво имаме? Чакайте да разгледам. Someone's been in here recently, building on top of the ruins. What do you see? Ми какво да ти кажа? Sort of makeshift distillery. Страх ме да ти кажа какво виждам. Refining the pollen, weaponizing it. There's no magic here, Navia, just someone very clever. Wait, but if it is just a person, then wouldn't the pollen affect her too? If she can resist it somehow, then so can we. Така. Това го правим така. Чакайте, това какво е? Това го навиваме. Това го... Чакайте сега, това ще сташ. Да, това имах предвид. Точно това имах предвид. Влезнахме някакси. А тук всичко е в Баба Яга, разбирате ли. Баба Яга навсякъде. It's been weeks since these bastards dragged me from the gulag. I found something. One of the prisoners wrote down a formula that might counteract the effects of the pollen. It has to be for my grandmother. The witch killed her and now she's going to help save grandpa, just like in one of his stories. Харвест, дир. Какво трябва да вземе? Дроба на два елена. I'll help you find what you need. Вие сигурни сте, че тук всичко е както трябва. В смисъл,
Никъде се върнахме обратно. Soviet Installation. Драги зрители, да, определено се върнахме обратно. Но, какво ще се случи, драги зрители, ще разберем в следващия епизод на Лара, защото изключително ми е интересно това, което се случва, но рано или късно всичко хубаво свършва. Така че това беше всичко за 18-ти епизод. Надявам се да ви хареса. Ако това е така, оставете своя лайк, оставете своя коментар и не на последно място се абонирайте за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен. Желая ви всичко добро. Чао, чао!